скачане. Външният партньор, т.е. десният, предварително излезъл една крачка напред. Упражнението е изградено върху числото 8. Ръцете се движат непрекъснато на височина на раменете, което, както казахме, очертава границата между духовния и божествения свят. Започва се с десния крак, както всяко ново упражнение в паниритмията започва с десния крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Като 8 е прибиране на задния крак, в случая левия, към десния. Движенията на ръцете всъщност показват самото такане. Сега идва ред на совалката, която върви от ляво на дясно и от дясно на ляво. Външният партньор, който в случая аз показвам, кръстосва десния крак. Кръстоската става винаги пред крака. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Както виждате, краката се диплят крак до крак, крак до крак, за да не се отдалечат партньорите много един от друг, да се спази тази дистанция между тях. Съответно, левият партньор, който е задният, е направил кръстоската с левия крак и тя е, както винаги, отпред. Сега двамата партньори тръгват заедно и който отпред е винаги отпред, т.е. външния е винаги отпред, а който е отзад е винаги отзад. И двамата тръгват с десния крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега, с която съм външен партньор, съм от вътрешната страна и съответно ще кръстосам левия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И пак така 8 крачки напред, и пак кръстосване с овалката работи, и пак 8 напред и така. И когато упражнението завърши, вътрешният партньор се отзовава отвън, а външният партньор се отзовава отвътре. И така си остават до края на първия дял на паневритмията. Такане. Всеки ден, всеки час, всякоя минута, лично мен и тече най-красиви мисли и живот. Всяки чист на душите вливаме. Нека мирово сърце рира царува, да в рука милосърдие в нас и да живей. Светлина и весели е навред да грей. Нека Ще работим, ще работим.
ми внушите си красиви, ми си ние да тъчем. Мисли. Както самото заглавие на упражнението гласи, става въпрос за връзка с мисловния, за връзка с менталният свят. Участниците са наредени по посока, са обърнати по посока на движението. Първата фигура на мисли е на място. Ръцете предварително са изнесени навън към периферията на кръга и с мека дъга минават успоредно една до друга, след което отиват и се насочват към центъра. Това става при думата мисли. Ми-сли. Погледа следва ръцете. Ми-сли. След това от центъра, енергията от центъра ги взимаме и ги пренасяме към периферията. Пра-во-ми-сли. Като при последната сричка на ли, пра-во-ми-сли, има един нежен поздрав, един нежен полъх, един нюанс към изпращане, поздрав към менталният свят. Самия факт, че се говори за мисли, ни навежда на мисълта, че това упражнение кореспондира с духовния свят и, както казахме, границата между духовния свят и физическия диафрагмата, а горната граница е раменния пояс. Следователно, ръцете, описвайки тези меки дъги, не бива да навлизат много надолу към физическото поле. Тази фигура се изпълнява на място, след което се тръгва с десния крак. Втората фигура е в движение, бодра стъпка. Напедя пред слънчевият възел, стъпката е нормална. Си представяме, че земята ни е дошла на гости и ние я обгръщаме със светли мисли, свещени мисли. С двете ръце обгръщаме свещени мисли за живота ти крепи. И трета фигура, ходейки, крепи, крепи, крепи. Движението на краката продължава, свалят се ръцете и се слиза отново на втората фигура. Свещен ни ми слиза живота ти крепи. Правите линии на крепи, крепи, говорят, че тук участва вече енергиите на волята. Казахме, че в паневритмите са призовани силите на сърцето, на ума и на волята да работят в хармония. Меките линии бяха линии на любовта, независимо, че става въпрос за мисъл. Ние може да мислиме, и с любов за нещо или за някой. След това обливането на земята със свещените мисли, това е изчистването на аурата на земята от всякакви тъмни и негативни мисли с помощта на волята. Крепи, крепи, крепи. Мисли. Мисли. Мисли за живота ти крепи.
Най-силна и мощна вибрация, от която е произлезло всичко. Аум е на западен език преведено Амин. Аум е най-свещената и най-кратка молитва. Аум е мантра, мисъл, идея, съпроводена с музика и с движение, има невероятно силно въздействие. Тъй като Аум е кратка, но свещена молитва, ръката, която се изнася напред, има за задача да покаже смирението на човешката душа пред Бога. Ще покажа първо стъпките. Участниците са обърнати по посока на движението, а то е, както казахме преди, отдясно наляво. Бавно стъпвам на десния крак, първо на пръсти, после на пети, тъй като Аум е молитва, упражнението е бавно. Пренасям тежестта на десния крак, след което тялото запазва вертикалната позиция. Даже към края на Аум имаме изтегляне по вертикала, по гръбначния стълб нагоре, като че ли някой ни е хванал, като че ли ни изтегля нагоре. В никакъв случай не бива да се нарушава вертикалната позиция на тялото, независимо, че стремежа върви с предната ръка напред. Значи, бавно стъпвам на предния крак, пренасям тежестта на тялото, задния през това време се озовава на пръсти, в последната секунда даже се повдигаме на пръсти и се отделя за част от секундата задния крак от земята. Стъпването на пръсти говори за връзка с духовния свят, с мисловния свят, значи Аум е упражнение, което ни измъква от физическия свят и ни въвежда в сферата на духовния свят, след което без да спираме, пренасяме тежестта на левия крак, той също стъпва първо на пръсти, после на пети, тежестта на тялото отива на левия крак, запазваме вертикалната позиция, изтегляме гръбначния стълб нагоре, повдигаме на пръсти и освобождаваме леко задния крак. Ръцете. Предна ръка върви с преден крак, т.е. дясна ръка, десен крак. Докато пренасяме тежестта на тялото на десния крак, десната ръка смиренно повдига лицето си към Бога. Дланта е израз на нашето най-интимно аз. Затова отправяме към Бога нашият зов за свръзка с Него, с нашето най-интимно аз. Това е една много мека линия. Подчертавам, една много мека линия на предна ръка, която няма нищо общо, както казва учителя, с Хайл Хитлер. Тоест, тя не е опъната и не сочи напред с пръстите. Ето, вижте. Но задната ръка,
Задната ръка е много добре опъната на 45 градуса отзад, с длан нагоре. Погледа следва предната ръка. Значи дърпам тялото нагоре. След това погледа слиза надолу, редува се левата ръка. По същия начин се изнася меко напред. Леко се повдигам на пръсти и отделям задния крак от земята. Предна ръка се свързва с енергията на слънцето. Те протичат безпрепятствено през нас. Ние се ползваме от тях. И когато предна ръка, в случая дясната, отиде назад, изпраща енергиите към земята. От земята задната ръка взима енергиите на земята, минават през нас и ги изпращаме към небето. Т.е. регулиране на слънчеви енергии и земни енергии. Това е упражнението АУМ. АУМ. Изгрява слънцето. Движението е по движението на кръга. Бавно пренасяме тялото на десния крак, след това на левия. Значи имаме няколко бавни крачки. През това време ръцете тръгват от слънчевия възел и изобразяват изгряването на слънцето, т.е. слънчевия диск, който ние с очи следваме. Хубав кръг на ръцете, при което се допират средните пръсти. Ръцете отиват не точно над главата, а малко по-напред, докъдето може да ги стигне погледа. Това е при изгрява слънцето, показвам още един път. На десния крак бавно изгрява слънцето. Изгрява
два, слън, це, то. На то слънцето вече окончателно изгряло, имаме хубав, красив диск пред лицето. След което ръцете постепенно се обръщат навън на левия крак. Пра, ща, све, тли, на. До височина на раменете. Значи отпраща светлина, ръцете постепенно се обръщат с длани надолу и на височина на раменете достигат с длани надолу. След което се обръщат перпендикулярно, отново бавна стъпка на десния крак, носи радост за живота тя. Относи радост за живота тя, ръцете бавно слизат надолу и се прибират до изходно положение в областта на слънчевия възел, като се допират до него. Това нещо се повтаря. Вече тръгваме с левия крак. Изгрява слънцето. Десен крак. Пражда светлина. Ляв крак. Но си радост за живота тя. До тук ние разказахме за слънцето, изобразявахме неговото изгряване, но всъщност се подразбира изгряването на човешката душа, на слънцето, на божественото в човешката душа. От тук нататък обаче вече работим с силите на земята, с енергията на земята. Тръгваме доста бодро с десния крак, ръцете протегнати от двете страни на тялото, и като че ли избликва вода от земята. Сила жива, изборна, течуща. Продължаваме да ходим. Сила жива, изборна, течуща. Зун, мезун. Ходейки, прибираме ръцете тук към тялото. Тук ги изнасяме напред. След което прибираме задния крак и отново почва повторение на цялото упражнение. Изгрява слънцето, пак изгряваме на десни крак, след това на левия. Тук се налага да кажа няколко бележки по отношението на фигурата зун-незун. В обясненията, които са останали от времето на учителя, има обяснения. Веднъж фигурата е дадено движение първо към тялото, на друго място е обяснено движение първо от тялото навън. Според мен трябва да се опрем тук на традицията. По традиция, откакто се играе паневритмията, първото движение е към тялото. И тъй като това е доста важен детайл, в течение на годините трудно би могъл да бъде някакси замазан. Друго нещо е, ако нещо съвсем малко, което може да се изпусне в течение на времето. Но тук имаме една разлика от 90 градуса, която според мен няма как да бъде замазана и следователно би трябвало да се играе по традиция. Тоест, първото движение да е към гърдите. Упражненията мисли, аум и изгрява слънцето със сърцето на паневритмията. Нейната най-дълбока същност. Доминантата на паневритмията. Онзи център на паневритмията, около който се групират, около който се насочват и чрез който се изявяват силите на живата природа. Изгрява слънцето. Изгрява слънцето, прожда светлина, носи радост за Oh,
жива, безгърната чужда. Сила жива, изгърната чужда. Сила жива, безгърната чужда. Квадрат. Квадратът е единственото упражнение, при което играещите напускат кръга и се отправят към центъра. Защо? Пробуждащата се човешка душа още не е достатъчно укрепнала, за да може да се бори с големите противоречия и съблазни в живота, трудности, и затова за момент като че ли тя изгубва надежда. Тогава тя се обръща към своя баща, към Бога за помощ. В случая това е центъра на кръга, където са музикантите, които са проводници на божествената енергия, която в момента слиза по време на паневритмия. И така двойките тръгват към центъра, след това се обръщат наляво на 90 градуса, движат се по часовниковата стрелка, т.е. обратно на кръга на паневритмията, след което пак се обръщат на 90 градуса, връщат се в кръга, пак се обръщат, движат се по кръга, идват до мястото, откъдето са почнали, обръщат се отново към центъра и всичкото това се повтаря още един път. Упражнението квадрат е изградено върху числото 8, като седмата крачка е прибиране в същност на левия крак към десният. При упражнението квадрат играещите се обръщат на изток, на запад, на север и на юг. Свързвайки се с тези посоки на света, в същност се стимулират вече развитието на добродетелите, които са вложени в нас. Когато са обърнати на юг, се стимулират силите, които развиват добродетелта, добродетелите въобще. Когато се обърнат на север, се развива добродетелта, истина. А когато са обърнати на изток, се стимулира правдата, заложен в човека. Запад, това е животът на нашата земя.
по времето на учителя, един от астролозите, а учителя е, така да се каже, насърчавал изучаване на окултните науки, включая и астрология, даже може би най-много нея, та един астролог се обръща към учителя и казва: учителю, вероятно Христос е имал само тригони. От астрологична гледна точка тригонът е най-благоприятната констелация на планетите. Учителят казал: не, Христос е имал сам квадратури. А квадратурата е най-тежкият аспект от гледна точка на астрологията. Защото в квадратурата всъщност са заключени много силни енергии, но те са заключени, защото са противоположни. И понеже действат с еднаква сила, не могат в момента да се изявят. Тоест, в квадратурата, в този аспект, има невероятно много сили и енергии, но от нас зависи как ще бъдат канализирани тези енергии, дали ще бъдат правилно насочени. И двете упражнения, които следват след квадрата, красота и подвижност, са всъщност функции на квадрата. Енергиите, които са затворени в квадрата, това е електричество и магнетизъм. В следващите две упражнения, не случайно, те са на една и съща мелодия, за да подскажат, че те са просто една функция от квадрата. Енергиите на квадрата, трансформирани през женският фокус, през мъжкият фокус, през творческият мъжкият и през съграждащия, съзидателният женският. Сега ще се опитам да покажа как се играе упражнението квадрат. Двойките са обърнати с лице към центъра, както вече споменах. Има две фигури на ръцете и една фигура на краката, другото е нормален ход, които участват в квадрата. Първо ще покажа фигурите на краката. Когато двойката е на място, фигурите на краката са следните. За удобство слагам ръце на кръста, за да се съсредоточи вниманието върху краката. Тялото е изправено, както вече сме говорили. Десният крак отива настрани и се прибира. Левият отива и се прибира. Пак десният и се прибира. Левият и се прибира. След което двойката тръгва насочена към центъра с 8 крачки. 8 малки крачки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 е обръщане наляво на 90 градуса. 8 е прибиране на левия крак. Следва фигура на място. Пак десния крак изнасям. Левият изнасям. Десният изнасям. Левият изнасям. И се тръгва по посока на часовниковата стрелка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, обръщане, 8. Десният изнасям, левият изнасям, десният изнасям, левият изнасям и се тръгва по посока към кръга. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 обръщане, 8 прибиране на левия крак. И пак десният изнасям, левият изнасям, десният изнасям, левият и напред по движението на кръга. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тоест двойката се е върнала от там, откъдето е тръгнала. И цялото упражнение се повтаря още един път. Сега ще покажа фигурите на ръцете. Изходно положение, двойката е насочена с лице към центъра. Ръцете правят фигура, известна вече на нас,
като очертаване границата между духовния и божествения свят. Когато фигурата е на място, ръцете с тази фигура. Когато обаче се тръгне в движение, ръцете описват красив полукръг и се връщат. Докосват се само средните пръсти, докато се обърнем. Следва фигура на място, която е винаги придружена с успорено движение на ръцете в страни. Дойде ли обаче до движение, идват красивите полукръгове. Полукръговете са до момента на обръщането включително. Фигура на място. Движение към периферията и поглед да следва тези красиви полукръгове. Движение на място, т.е. фигура на място. Движение по кръга, съпроводено с красивите полукръгове на ръцете. 7, 8. Т.е. двойката идва на същата позиция, където е била в началото на упражнението квадрат. Квадрат. Слънце погрей, трепни злата от живот и любов, трепни злата погрей на лапринянте ни лъчи. Всичко днес пей, всичко днес сладко гласно пей, за Божи ден, за нови светъл Божи ден, за радост хлеба, що в сърцата ни безмирно лей. Всичко днес пей, всичко днес сладко гласно за Божи ден, за нови светъл Божи ден, за радост хлеба, що в сърцата ни безмирно лей. Слънцето грей, трепни зората от живот и любов, трепни зората грей на лапринянте ни лъчи. Всичко днес пей, всичко днес сладко гласно пей, за Божи ден, за нови светъл Божи ден, за радост хлеба, що в сърцата ни безмирно лей. Всичко днес пей, всичко днес сладко гласно пей, за Божи ден, за нови светъл Божи ден, за радост хлеба, що в сърцата ни безмирно лей. Красота. Красота е първата функция от квадрата. Правилно канализиране на енергиите, в случая електрическите енергии, заключени в квадрата, прекарани през призмата на мъжкото творческото начало. Независимо, че е мъжкото творческо начало, движенията са много плавни и красиви. Ще покажа първо стъпките. Както винаги, упражнението започва с десния крак. Десния крак стъпва, връща се назад, след това левият, връща се на десният, десен, връщам десен, ляв, връщам ляв, десен, връщам десен, ляв, връщам ляв. Ръцете
съпровождат съответният крак. Дясна ръка върви успоредно с десния крак, а лявата ръка заедно с левия крак. Когато имаме изнасяне на ръка напред, тя се изнася първо до хоризонтално положение, след това се качва на желания 45 градуса, за които учителя толкова държи, и тогава вече имаме обръщане леко дланта напред, контакта с невидимият свят чрез нашето най-интимно аз. Показваме изнасяне на дясна ръка, която се връща плътно до тялото и за разлика от евера отива назад на 45 градуса, но с длан към тялото. Ще покажа в профил. Двете ръце се редуват. Десен крак, дясна ръка. Дясна ръка, десен крак. Левите половини работят. Погледа следва предната ръка. Правилно насочване на електричеството, заключено в квадрата. Правилно насочване на електричеството и в човека, електрическата енергия. Това е упражнението красота. Красота. Слава сутри, пламен час, слънце топло срещна ме. Очи важно пиво сам, упражнение подвижност. Следващата функция от квадрата. Силите, които действат чрез това упражнение, са магнетизмът. Женският принцип. Събирателният, съхранителният. За това упражнение учителят е дал два варианта. Ще покажа и двата варианта. Участниците са обърнати с лице към центъра. Ще покажа първо движенията на краката, както казах. Тежестта на тялото е на левия крак, десният е на пръсти и готов да тръгне. Десният крак стъпка напред, обръщам се веднага на 180 градуса, т.е. с гръб съм вече към центъра, стъпка на левия крак, кръстоска на десния крак пред левият, стъпка на левия крак, връщам се на десния, т.е. тялото се люшва назад на десния крак. Всичкото това се повтаря, обаче този път с левия крак. Стъпка на левия крак, завъртане на 180 градуса, стъпка на десният напред по посока на движението, кръстосана стъпка, кръстоската винаги става пред крака, с левия крак, десния крак напред, тялото се люшва назад и десен обръщам, ляв, десен кръстоска, ляв, връщам, ляв обръщам, десен,
ляв, десен, връщам, десен обръщам, ляв, десен, ляв, връщам и така нататък. Сега ще покажа движенията на ръцете. Споменахме, че при изходно положение двойката е обърната с лице към центъра. Ръцете са насочени назад, като лявата ръка на височина на рамото. Дясната успоредно на нея е до тялото. При едно тялото се обръща на 180 градуса. Ръцете се допират със средните пръсти. При две летят. При три летят. При четири летят. Сега ще покажа по-лесния вариант. При пет се връща предната ръка. Тръгват ръцете успоредно. Едно допират със средни пръсти. Две летим. Три летим. Четири. Връщане на ръцете назад. Едно допират със средни пръсти. Две. Три. Четири. Пет. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Упражнението завършва с успорени ръце назад. Сега ще покажа и другия вариант на упражнението, който е малко по-труден. При него има следния детайл. Ще покажа първо детайла. Изходно положение е същото, обръщането е същото, докосване на средни пръсти е същото. След това обаче, вместо двете ръце да отидат в успоредна позиция, да отидат успоредно напред, задната ръка, в случая дясната ръка, се свива от лакъта с посока длан към земята. Предната летяла ръка се връща назад, последната секунда се съобразява с задната ръка и с палецът погалва показалецът и средния пръст на дясната ръка. Същото прави палецът на дясната ръка, който погалва средния пръст и втория пръст и показалецът на лявата ръка. Ето този детайл. И това става само за част от секундата. Ще го покажа още един път. Едно, две, три, четири, пет. Спирам се на този детайл, който всъщност е за част от секундата. И пак. Едно, две, три, четири, пет. Този път детайла се озовава от другата страна. Ще покажа цялото упражнение с вторият вариант, по-трудният. Споменахме вече, че в момента се обработват силите затворени в квадрата. Упражнението подвижност е всъщност магнетизмът, женския принцип, меките красиви линии, т.е. работи се с енергиите на любовта. Едно обръщам, докосвам, две, три, четири, връщам, погалвам, веднага пускам. Едно, докосвам средни пръсти. Две, три, четири, пет, погалвам. Едно, обръщам. Две, три, четири, пет. Упражнението завършва на този детайл. Подвижност. Живота в родове, красота, грей на горе, очевидно, пред.
криков цари свят. Птичка весело летит, дай молодь нам нет. Бистро везор чешет, родос криков цари свят. Птичка весело. Следващото упражнение – упражнението «Побеждаване». Както самото заглавие на упражнението говори, ние вече сме победили немалко неща в своя еволюционен път. Укрепналата душа чрез преодоляване на трудностите в квадрата и правилно насочване на силите, затворени в него, вече върви напред с много по-голяма увереност и бодрост. Упражнението «Побеждаване» във същност изразява нашият стремеж на цялото човечество, стремежът да участваме в и в еволюционния път на нашата майка Земя. Тоест, ако всички хора си подадат ръце и култивират в себе си възвишени мисли и чувства, възвишени и добри постъпки, тогава еволюцията на цялата наша планета, а оттам ще рефлектира и в цялата Слънчева система, нашето семейство ще тръгне в една много по-бодра стъпка. В такъв случай ние си представяме, че земното кълбо е пред нас и ние сме тези, които ще дадем тласъка напред, чрез енергиите на любовта. Говорихме, че лявата страна е изразител на енергиите на любовта и чрез силите на ума, силите на мъдростта от дясната страна, напред към възходящият път, който следва нашата душа до сливането ѝ със своя баща, с великият Творец. Ще покажа първо стъпките. Упражнението се играе по движението на кръга. За удобство, както казах, слагам ръцете на кръста. Както винаги, се тръгва с десния крак. Стъпка на десния крак. Тялото се люшва назад и дърпа предния крак. Условно наричам тази стъпка, за първи път се появява, условно я наричам щъркелче, защото малко наподобява позицията на щъркел. Тоест, пръстите на единия крак са почти върху стъпалото, не, а върху горната част на крака на другият крак. Показвам още един път. Десен. Люш тялото назад, който дърпа крака. Пак десен, ляв. Тялото се люшва назад, дърпа и левия крак. Стъпам на левия, значи десен, щъркелче, десен, ляв, щъркелче, ляв. Разбира се, това щъркелче, аз го наричам само в един учебен процес, за да напомня какъв е характера на стъпката. Тази стъпка се среща три пъти в паневритмата и понеже тук се явява за първи път, я обяснявам малко по-подробно. Ще покажа още един път. Десен, връщам. Десен, ляв, връщам, ляв. Десен, връщам. Десен, ляв, връщам, ляв. Като погледа за миг, поглежда надолу, когато има връщане. Връщам. Десен, ляв, връщам, ляв. Десен, връщам. Десен, ляв, връщам, ляв. Това е стъпката на побеждаване. Сега ще покажа ръцете. Ръцете доста напомнят упражнението Евера, но тук имаме една коренна разлика. Тялото върви целеустремено само напред по пътя към истината. Няма обръщане на тялото.
Ръцете са от дясната страна на тялото. На 45 градуса с длани към тялото, като лявата ръка е опряна на тялото плътно, дясната ръка успорена на нея. При упражнението тръгват първо ръцете. Ръце напред. Сета отстрани. Ръце напред. От дясната страна. Напред ръце отляво. Напред ръце отдясно. Както виждате, тук работят правите линии. Тоест, победа, побеждаване е възможно само когато участва активно и човешката воля. Ще покажа цялото упражнение. Тежестта на тялото е на левия крак. Десният е малко назад. Ръцете са от дясната страна на тялото. Тръгват първо ръцете. И десен. Връщам. Десен. Ляв. Връщам. Ляв. Десен. Връщам. Десен. Ляв. Връщам ляв. Едно, две, три. Едно, две, три. Едно, две, три. Едно, две, три. Упражнението завършва с полет за желание за полет напред. Тоест, с движението напред ние тласкаме нашата земя към нейния еволюционен път, съвсем съзнателно работейки за този процес. Побеждаване. Денят пристига след нощта и радост иде след скръпта. Вървиме ни по светли път, прегради няма да ни спрат. Тъй безстирно ще вървиме с вярна и любов. Гърдите към победище летиме, докът гледат ни очите, мъдро дигаме чела, светло тръгваме напред. Дори в неволя и беда, за нас е хубав Божий свят, мила ни тихия зефир. Пеят ни птички с весел глас, лей се в душата елексир. При изгрев слънце ранен час, мила ни тихият зефир. Пеят ни птички с весел глас, лей се в душата елексир. При изгрев слънце ранен час,